Самия Крис Вос, за който ще ви разкажа след мъничко, нарича преговорите комуникация с желан резултат. Преговорите са онзи момент, в който трябва да противоречим, т.е. да не се съгласим с нещо, което не отговаря на нашите условия. Крис Вос е редови ФБР агент. Ако един е наведен напред, той и другия ще бъде наведен напред. Ако единия, говорихме за темпо, говори бързо, темпово и лекичко ръкомаха, другия ще кима и ще говори с подобно темпо, въпреки че единият, да речем, е бързак в говоренето, какъвто съм аз, а другия е малко по-бавен и по-спокоен в говоренето си. Значи си тактически емпатичен, въобще не означава, че си симпатизираш на човек от другата страна. Опит да се опиташ да разбереш ситуациите, позициите, в които тези хора се намират, какво би било важно за него, какво би било по-маловажно за него и така нататък и така нататък. Аз получих едно, което може би е важно, но не е толкова важно за тях, а те получиха нещо, което не е чак толкова важно за мен. Това е книга, която ако успея да ви накарам да повярвате, че преговорите са значими, си заслужава да застане на нощното ви шкафче и да й обърнете внимание.